Инженер Ценков, през новия програмен период 2021-2027 България като член на Европейския съюз трябва да работи за постигане на целите на Европейската зелена сделка, за подобряване благосъстоянието и здравето на гражданите и идните поколения в съответствие с принципите на новия европейски Баухаус. В тази връзка, какви ще бъдат вашите приоритети през новия мандат? Аз вярвам, че можем да превърнем нашия Видин в зелена и устойчива община, която не само е привлекателна за нашите жители, но и служи като пример за други общини. Нашата община притежава голям потенциал за развитие на зелените пространства, устойчив транспорт, енергийна ефективност, възобновяема енергия и екосъобразни индустрии. Живеейки в хармония с природата, ние не само ще създадем по-здрава и по-екологична среда за всички нас, но и ще създадем нови възможности за работни места и икономически растеж. В качеството си на кмет на Видин, аз и моят екип ще работим в няколко посоки. Проекти за зелени пространства. Ще инвестираме в модернизирането на парковете, градините и обществените пространства, където всички граждани да могат да се насладят на природата и да релаксират. Ще се стремя да запазим и обогатим зелените райони, които правят Видин толкова уникален. Ще работя за подобряване на обществения транспорт и инфраструктурата, изграждането на велоалеи, смарт технологии, както мобилни приложения и електрически автобуси, за да намалим емисиите и да осигурим по-удобни и екологични начини за пътуване. Ще заложа на програми за енергийна ефективност в сградите, които ще помогнат на жителите да оптимизират разходите за енергия и да се намали замърсяването на въздуха в нашата община. Ще работя за привличането на инвестиции в екосъобразна индустрия и предприятия, които ще създадат работни места и ще помогнат за развитието на нашата община. Ще насърчавам иновациите и предприемачеството в областта на възобновяемата енергия, кръговата икономика и екологично чистото производство. Нашата общност е тази, от която зависи просперитета на община Видин. И аз вярвам в активното участие и влиянието на гражданите в процесите на вземане на решения. Ще се стремя да предоставям прозрачност, да слушам вашите мнения и да работим заедно с местната администрация. Ако подкрепите моя мандат като кмет на Видин, уважаеми съграждани, ние заедно ще направим нашият град и нашата община по-зелени, по-устойчиви и по-привлекателни за бъдещите поколения.